Здравейте! Днес реших да направя едно кратко видео, да презентирам дробилка HEK 624. Дробилката е с електрически двигател, който е с мощност 2400 вата, захранване стандартно с монофазен ток 230 волта и максимален диаметър и 38 наклоните. Надявам се, че видеото ще бъде полезно, като ако се хареса, бих направил в бъдеще и видеа относно какво се прави с дървения чипс, за резидба на овощни дръвчета, също така за компостиране, както и тук съм подготвил биовъглен или така наречения биочар, който може да се влага в градината, за да се получи така наречената терапрета, но това за бъдеще ще говорим, ако реша да правя още видеа. Ако видеото представлява за вас интерес и ви хареса, ще ви помоля да го харесате, както и да се абонирате, за да спомогнете работата ми. Приятно гледане! Желателно по време на работа да се използват лични предпазни средства, като тапи за уши или антифони. Ето тук се вижда, че силата на звука достига 106 децибела. Работни ръкавици, защото дробилката придърпва и завърта от време на време наклоните, които могат да ви наранят. Хубаво е да използвате и предпазни очила, особено ако клоните са малко по-дълги. След малко ще видите във видеото защо.
Така, да погледнем резултата, това, което сме надробили. Ето какво се получава. Много често се случва, когато не са изсъхнали много хубаво клоните, тези малките даже въобще не ги надробява. Другите просто се получава едно като белене на кората и стават на такива дълги люспи. Лошото е, че ако пък се изчакат много дълго време да изсъхнат, да кажем няколко месеца, тогава пък дробилката много се тормози, по-трудно ги меля и в същото време се затъпяват и ножовете. Възможно е да се претовари и двигателя. Като е по-свежа дървесината, тогава пък почва да прави повече такива люспи, които пък задръсват дробилката и се налага по-често спиране. Което е неприятно, защото трябва да се отваря, да се почиства и всичко това се повтаря, ако имате много клони, многократно. Когато забележаме по този начин стърготините да хвърчат нагоре, това означава, че най-вероятно машината се е задръстила. Затова сега ще я отворим да я почистиме. Развиваме тук капака. Ето какво се случва тук. Тук има защита. Когато капакът е отворен, машината не може да се пусне. Ето, показвам да видите. Но все пак желателно е за всеки случай да изключите от мрежата, че не се знае какво може да се случи. Така, ето тук може да се види, ето за тези дълги люспи да ги наречем. Застават тук долу на отвора и пречат на останалите стърготини да изпарат отдолу през отвора. Също така навиват се тук около болта, който държи диска. Това не е много хубаво, защото може да доведе до претоварване на двигателя. Разбира се, той има защита, но е желателно да не се налага да се включва. Тук има едни разделения, които ще помисля в бъдеще. Ето, тук се виждат тези двата. Според мен само пречат, може би са сложени за защита някой евентуално да не реши да бъркне отдолу, което се вижда доста абсурдно, но знаете, в днешно време производителите се презастраховат. Понеже машината е в гаранция, към момента няма да ги пипам, но най-вероятно в бъдеще ще ги махна, за да могат по-лесно да изпарат тези по-дългите парчета, които остават. След като почистим хубаво, затваряме и може да продължим работа. Ето това е резултата. Ето тези по-свежите. Прави ми впечатление, че общо взето само черешата стават така, при ябълката не се белят по този начин. Ето тук имам няколко парчета да ви покажа. Ето едно по-дебело парче, по-старо сухо. Вижте какво се случва. Повече не можах да го надруба. Пали се, почва да ме реши на дъскорезница и просто реших да го изваря, да не тормоза двигателя, да не блокира. Иначе сухите стърготини стават страхотни. Ето тук може да се видят тези по-едрите, са точно това парче. Много приятни и много хубави, но за съжаление машината много се тормози и избягвам много сухи клони да слагам. Ето тук може да се види. Клоните влизат тук отгоре. Диска се върти и така става рязането. Тук има един луфт и може би по-свежите клони, вместо да се режат, просто минават тук под този ограничител и затова се получават тези дългите стружки, така да ги наречем. Ето ги ножовете. Те са двустранно заточени. При захабяване могат да се обърнат, от другата страна също да се използват, след което вече ще трябва да се заточат отново. Държат се на 6 грами, както и диска е с 6 грам. Елементарно, не мисля, че
би било затруднение за някой да може да си свали ножовете и да ги обърне. И съответно да ги свали и да ги даде да му ги заточат, ако няма възможност той да го направи сам.